Е, ми та къде влезе, при кой, бе? Той ми та какво ти да даде. А при кой да влезе, при кой? Ми клик с бокс лайк, къде пише. Аха, идвам. До 10 играете, айде. Айде. Jalen Belim, toma bomba cava. Ей, Гошо, аз играм с тех и по принцип са силни в нормалния мод, момчета. Мал компютър на нормалния мод не мога да играм в мод. Гошо, признавам те, ако убиеш на нуля в резултат. Или поне на най-новото на 1-2. Такива с малки разминавания, не ги признавам. Ей, Гошо. Аз трябва да се пазва от него, той пич има ембот. Ей, ми има. Ей, се. А Гошо, тут те питака да... Ей! Какво е бъдбен си? Радвам се. Уби го, е. Не е силен, бе. Уби го. Пеем бота. Еми... Пини и хапни там. Е, аз хапвам. Преди това е хапка. Три и добре. Ей, разби ми днешната чета, а нищо, утре ги докарам други по-силни пляри. Педерас такъв. Да те бъд. Тели, бе, може да играеш по-силни пляри. Мама, че, бе. Ей, Мартинчо, опръсни му копата, бе. Тот, как стала та чечня, чуть-чуть там? Честа малку, чуть-чуть там, напряжение. Мартин, чё, просим у копота? Газа да, такого, да, чекам, бэ. Давай, играем. О, это... Не. Педера. До 10 играят. До колко? 10? До 10, синко мое. Ама трябва да има разлика. Не е с 1 кил. По-добре ще е само трябва да има разлика. Да. Това е по-пакава.
Е, бати педарас, сей! Колко е лава, так те е. Три, брат, что ты делаешь? Не трати хилос. Това причина е по темпо. Ама я. Какво му наприва е яко, мучи, че това било е. Ауз. Ама гош, ти... Аз като гледам на тебе и напълваш много. Та ще трябва... Сега как ти ме скепи попката, а долу бориш да ти свери часовника. Абе, брат! Защото ти ми къде килът? Абе, хик се ти не кажа, че е толкова спотен, бе. А какво? Какво? Какво викаш, брато? Да не качвам какво? Не бе разбрай, бе, качи, бе. Аз даже ми хитра карда от момента, че обърнем. Аз ако видим... Да! Абе, как ти беше смехове, брат? Аз сега да играм също него, как да играм? Виж го къп педераса. Не ми се подиграва после. Една година. Абе, хиксе! То си има голям ейм, бе, човек! А къв ейм то от компютър, бе, ейм. Ей, бат. Ма той даже не е загрел, той не играе отдавна в тия работа. Той ако играе, той ако играе някой, ако играе някой дена, няма да му вземе, че ще такова, да го удариш. Боже, ти се стъкаш ли? Абе. Да. Боже. А, ме да, брат. Нещото в принцип на ОЦ, брат, във всяка една игра има ти става много... Търсете му приятелство, той гошката играе и Fortnite, ама му търсете приятелство, защото отдавна не е играл и смисъл сме изгубили приятели. Преди да играе в Fortnite човек, он я после не мислеше, защото просто... ОЦ, някои хора не стават много точни. Не тогава, кой е шанс, добре, тази мръв, чакай. НЕ! Марка хейчва. Лабадайчо, излагаш ме, ей, лабадайчо, излагаш ме. Уж, ки го биех, че Гошо, това да ви е бе тука. Да ми се подиграва утре и на мене. А той на мен се подиграва сега като ми бие, да видиш? Ай, би го бе! Смокни, бе, педеруго. Има ли някой след това момче да играе на бокс? Не знам, а брат, си не ти какъв е има, не знам. Има ли друг, който ще играе срещу него? Няма си дмай това медина, ако не иска да джуйне. Не го, брат! Тя беше му за това.
Мае, напиши му нещо от Гочки избега. Да го спаме, докато е топал. Цикре. Гадно ли ти е, копале? Ма, в момента говоря с един приятел, се ме чува дали ще ме пи или не. Ще бие, ще бие. Това ще видиш. Да, бе. Да, малко тихо, ни ще трябва тук да играм още един рунд, че е тихо малко ми. Колко е рунд. Ще гледа, че хода за малко, но това мога правя да си бъде. Ще по тази пълна, бе. Той е голем, е. Еми, окей, иди. Гоше по-дараса. Чайте, пак ще мога да напиша. Еми, за 10 беше.